тенджерата изсипах 4 литра прясно мляко. Когато завря, добавих 3 супени лъжици и половина сол. Разбърках. След това сложих мая за сирене 18-19 капки и пак разбърках. Леко намалих котлона и добавих едно пакетче лимонена киселина 10 грама. Разбърках, изключих и се получи ей така, като на парцали. Ще го прецедя в тензух и след 24 часа ще го покажа. Това е цвикът, който се получи при прецеждането на кашкавала. Той се различава от цвика, който се получава при приготвяне на домашното сирене. Този цвик е по-солен, защото в края на варенето на млякото добавих 3 лъжици и половина сол и защото на повърхността е изплувало маслото. При цвика на сиренето няма масло, но е вкусно. Опитайте. Така изглежда кашкавалът след 24 часа. Сега ще го извадя от тензуха, ще го претегля и ще ви покажа. Разпових го като бебенце, мирише на кашкавал. 723 грама кашкавал се получи от 4 литра прясно мляко. Млякото го купихме от млекомат в село Ново Паничарево, на 20 км от Китен. Кашкавалът е много вкусен. Сега ще го сложа в хладилника и ще се постегне. Приятен апетит, приятели, който реши да си направи да пробва. Много сполучливо става и е вкусен. Има вкус на кашкавал. Приятен апетит!